Окей, здравейте, пичове! Аз съм Бигат Трос, без съм Слабиятел и ще играем Майнкрафт с това момент. И да започваме добре, сега дърво ще забираш ли? Не виждам какво няма вода. Мале, виждам и хубаво ядене. След това, ако има гледай, а не хубаво съм виждам. Ядене. Хубаво е там, но иначе аз искам да направя по една кирка, чу. Аз влизам в пещерата с голи ръце. Мале, той е още по-низко, не знам. Тази пещера е тъпнина. Аз ще направя кирки. Оле, ето я къщата. Аз се телепортна пред тебе. Телепорт до Роско. Само Роско се казва, да. Знаеш даже какво ми изписва? Какво? Роско се присъедини към играта. Роско. Така? Чай се напише това телепорт. Боби! Ти как се казваш в Майнкрафт? Боби, беги. Напиши Боби тъп Роско. Ама трябва на кончета, нали? Да. Кой? Но... Я? Не става. Трябва да се телепортиш нещо. Аз намерих място за къщата. Къде? Спална. Нещо спална, която е спална. Ето това. Той е так. Видиш ли? Не. Какво да напиша? Ето това. Айде, кой ме удари? Аз. Що? То си говоря, че си тук и ти викаш. Чакай, чакай. Чакай. Абе, ето. Ето това. Той те ще направи по-лада. Нали? Не съм почнал. Значи, ще да убия да направя. Абе. Добре, ще направя кирки. Да. Не, аз ще направя. Ако искаш ела, аз си го правя. Искаш ли? А? Кирка. Не, аз ще направя. Ти ако искаш, иди за лов, на лов. Ако искаш. Искаш ли? Една кирка. А искаш ли каменна кирка? Кирка или браво, първо да се направя. Не, първо да се направя. Изкачвам дърво. Аз так дърво камен. Чувството той бах си слабото купай тази кирка. Сега ще направя това. Искаш ли каменна? Защото аз имам две. Аз ще направя един стак дърво. Стак ще става с дърво. Аз ще направя един стак дърво. Знаеш колко дъски ще се получи? Да. Колко? 3 стака. 4 куби. Казва се стака, не кубик. Не да аз правя такова. Пуската човек. Забравя ли, че снимаш? А? Забравя ли, че снимаш? Не. Цяло върви близко се снимах на компютъра. Кол! Кол! Знаеш какво? Не можеш да снимаш на видео повече от 15 минути. Просто не може да качиш клипа да се удължи от 15 Не, минути. не знам. Ама как? Това е толкова много кол. Да, как можеш да правиш клипа да продължи от 15 минути? Не знам.
в пост. Не знам какво изглежда. Не знам как. Братовчет ли го? Братовчет ли го актуализира? Не знам как просто изглежда. Нещо актуализация пише. Актуализация на софтуера пише. Ай, ще ви кажа какво. Да съм направя горе-долу къщата. Викам и голема. Колко камък имаш? 2? Аха. Ама имам 11 кол. И 8 папи за сега. Аз ще започна малко мига, човек. Имаш ли? Колко дърво имаш в момента? Имам 6 стълби. Ще ми дадеш? Да ти. Благодаря. Аз не започна мигата, казвам. Ние бързо камък пъти мига другия, че мигата е почва. И след. 2, 3, 4, 5. Къде си? Да дърва. Окей. Дърва. Аз ще почвам да след. То. Не. Аз ти. Сега включвам. Това е много хвани, човек. Аз се оформям по този начин мината. За сега да намерих колко това е добре. Слушай, човек. Бързо малко, защото... Аз имам 6 факли, имам даже и още кол. Браво. Диаманти. Ма ти не се хващаш така? Не, толкова възможно да не видявам. Това поне 240 блока надолу. То има разлика в нивата. Ако се върнете ниву, трябва да се върнете на диаманти. Ние сега сме... Аз съм... Още 14 дървета ми трябват. Също как да обрадва? Добре за тебе. Не, аз не съм активен да бъде. На какво имаш ли красен тейп? Чечен, имаш ли простил, че? имам 5 Ще се взема. Ще ги забирам. Дай. Искаш ли две кави, брат? Да. И двете си да хваля. Ай, бързо се... Бързам, че колкото мога. И трябва да направим врати. Да, е безкрайно, наистина. О, крафтен тейбъл да взема. Че без крафтен тейбъл. Работа на бързо вземам дървочки. Ужас това.
ляво. Я, бе! Ето. Айде. 4 кубика дъски. Да. Служи тия паки в чистата. Окей, аз знам, че аз. Аз ще запълня. Там свети ли хубаво? Да, Аз я всичко да купим и долу. не по-ще направя дъските. Чувам Ендърмен. Ти чули го? Да. Не забравя се снима. Не забравя. Добре, сега приключваме хора, защото вече е 11 минути. Видяхте да направим снимане. Браво. Как хора разкобеха да прави вече повече от стак? Повече от стак да си. Бро, просто това е интермен много дразни. Не. Много дразни. Задно е. Вещица! Да, бе. Ето я. Бързо затваряш те. Заедно ли? Да. Трябваше. Аз първо ще направя малко така. За малко камък да се направя камени. Искаш ли 61 камък? Да. Ето. Иде да купаш. Не иска да купаш. Аз тук съвсем имам. Виж, мога да направя повече от 100 пръчки. Окей. Не хаби пръчките? Не, аз само ще попълвам да се взема камени неща. Взема ли? Чули? Да, чуша. Сигурно за вещица. Сега колко правиш? Нищо, просто гледам да е пред нас. Има клипа, който добре, че не забелязва. Аз поставих доста камени кирки. Я? Добре. Ще ги сложа от честа. Виж сега. Ще направя чест. Мога да направя 30 честа. Суля, колко на публиката. И мене. Знаеш как аз се правя омагиосна ябълка? Как? Значи една обикновена ябълка, която аз имам, обикновена ябълка, ще трябват голден такова, купчета. Голден купчета. Това знаеш ли омагиосната ябълка какво прави? Значи, все едно, че излязат 5 златни ябълки на един пар. Това е още такива сърца. Аз ще взема двете. Ето се само. Аз ще взема дако. Знам да е ябълка. Знаня. Брат, вземи нещо от десния, от левия чест. Добре, това се всичко това видео. Аз ще харесал, ако така. Коментирайте, ударете по лайк и ще се видим в следващия клип. Чао!